Здравейте от фирма Ракхиба. Днес се включваме, за да можем да ви представим отново нашите варианти за крафтъри. Значи това е нашата изненада, извинявайте. Така, това е нашата изненада в подкатегория Outlet. Поръчай и се изненадай. Така, имаме различни варианти. Сега те са пакетирани, за да са подготвени за вас. В детски варианти, животинчета. Това са листи от луксозна хартия, които са подходящи за декорация. Нали, така са разпределени, за да може да са различни и да ви свършат адекватна работа. Ето така, имаме цветя. Вътре, пак казвам, са 8 различни листчета, които ще бъдат вашата изненада. Тук са животни. Формата е горе-долу около 20 на 20, така като гледам. Варианти, ето така, за по-детски. Може, разбира се, да упоменавате в забележка, ако желаете да е нещо по ваш вкус, в по-изчистеното или по-детски вариант, за да можем да ви предоставяме. Имаме доста моделчета, ето така. Разнообразието е голямо. Тепърва подготвяме и вариантите, за да можем да ви представим. Може би панделки ще допълнят тези прекрасни листи, но това ще е нещо, което ще предстои тепърва. Ще бъдете изненадани. Ето така. Ето тук. Изчистени гланцирани варианти. Тук е по-преливната гама. Има, ето я и музикалната легенда. Така. Сърчица. Изобщо, ето така ще ви ги разпериме, за да можете да видите по този начин. Изкарваме, имаме фигурки, точки. Изключително подходящо за деца, които искат да се занимават, да аранжират. Много хубава изненадъка за тях. Биха се забавлявали изключително да изрязват дори фигурки. Погледнете, малки животинки, апликация да се прави. Ето така. Кой има Куин, неговите приятели, Франческо. Любовна гама сърца. Разгледайте нашите варианти. Смятам, че ще бъдете доволни. Ето така. Още веднъж казвам, хартията е луксозна, изключително качествена, подходяща за декорация и лесна за обработка. Може да се забавлявате с нея и да творите изключително красиви неща.